Вижте случая на мой пациент. 32 годишна жена има подуване и коремен дискомфорт от много време. Преди години е открит дефицит на желязо и витамин D. Сега лабораторните изследвания са нормални. Жената е слаба и се храни разнообразно, без да спазва специфични диети. При моята гастроскопия хранопроводът и стомаха изглеждаха нормално, но в началната част на тънкото черво веднага забелязах характерни промени. Вижте клипа. 12-пръстникът не изглежда нормално. Какви са показаните промени? Каква е диагнозата? Преди да научите верния отговор, дайте палец нагоре и споделете клипа с приятели. Може да им е полезен. Стената на тънкото черво изглежда атрофична. Забелязват се и леки хлътвания по гънките, известни с медицинския термин фестониране на гънките. Между гънките се откриват пукнатини, наричани от лекарите фисури. Всичко това насочва към глутенова ентеропатия. Взех множество биопсии от тънкото черво, които потвърдиха диагнозата. Антителата за автоимунното заболяване също бяха силно положителни. Пациентът вече започна безглутенова диета, единственото възможно лечение. Подчертавам, че глутеновата ентеропатия е единственото заболяване, при което има доказана полза от безглутеновата диета, но тя може да е директно вредна за други хора без тази диагноза, които самоволно са спрели глутена по различни причини. Кажете им да не го правят и споделете клипа. Аз съм Стефан Митев, лекар-гастроентеролог, практикуващ научно базирана медицина. Пишете ми, ако имате нужда от изследванията гастроскопия и колоноскопия.